Здравейте, дечковци! Днес е точно 11-ти, деня, в който бебе Ади става на 5 месеца. В момента обаче, за съжаление, отново сме в болница с нея и на днешния ден тук ще си изкараме нашия малък празник. Сега ще ви я покажа, защото тя в момента спинка и аз използвам това време, за да мога да направя филмчето. Оказа се, че Ади има ротавирус. И всъщност това е причината да постъпим в инфекциозна болница. Всички мои близки и познати, които разбраха, че имаме такъв вирус, всеки каза, да, това е онази реклама с ваксината Ротарикс. И сега си давам сметка, за съжаление, как съм подминала не толкова информацията, че има такава ваксина, колкото това да припозная себе си, че това може да се случи и на мен. За съжаление, това много често се случва. Имаме някаква информация, но си мислим, че на нас това точно няма да ни се случи. Е да, но за най-голямо съжаление, точно това се случи на моето бебе. И сега те първа ще трябва да се прецени наново дали може да се сложи Ротарикс, тъй като това е ваксина, която се слага два пъти, във втория и в третия месец. Ади днес става на 5. Вече сме изминали това заболяване веднъж. Така че те първа ще трябва с личната лекарка и с лекарите тук да се консултирам какво трябва да се направи, тъй като в момента след тези тежки часове, в които бебето плачеше, беше на системи, беше обезводнено, повръщаше толкова много. Нали, първосигналната ми емоция веднага с излизането да се постави тази ваксина. Ще видим как ще се наложи да процедираме от тук нататък. Но горещо ви препоръчвам като майка, която изкара все пак 3 дена, гледайки бебето си в толкова тежко състояние, да не подминавате тази информация. Просто ако мога да ви помогна във взимането на това решение, тъй като Ротарикс, т.е. ваксината за ротавируса, не е сред задължителните ваксини. Това е нещо, което родителите трябва да изберат и да преценят дали да поставят. И за съжаление, ние избрахме да не я поставяме тази ваксина. Как започна всичко? Значи, в понеделник каката на Ади, Гери, навръщане от градината, е повърнала. Но тъй като това беше такъв единичен случай, отидохме на личния лекар, след това се консултирахме и в детската градина какво е станало през деня. Госпожата там ни обясни, че още след обяд, когато са им давали следобедната закуска, тя нещо не е харесала следобедната закуска, после имало някаква торта от рожден ден и ние решихме, че това е нещо като реакция към храна, защото това беше всъщност първия учебен ден след ваканциите и реших, че може би е било и нещо старо, тъй като след това при нея нямаше вдигане на температура, нямаше последващи повръщания. Разделихме децата в отделни стаи, за да не се случи точно това прехвърляне, ако е вирус. Но, за съжаление, явно не сме могли да опазим бебето. И в сряда вечерта
След като в сряда Гери имаше рожден ден, като се върнахме в къщи, всъщност Ади беше вече повърнала веднъж след храненето в 6 часа и след храненето в 10 часа отново си повърна млякото. Като разбрахме, че явно не става въпрос за нещо единично и случайно, още повече с предисторията от каката, започнахме вече да се чудим какво да предприемем, за да може да се реагира адекватно, тъй като тя наистина е много малка и при тях много бързо може да настъпи обезводняване. Не знам дали е редно да го споделям или не, но може би все пак ще го споделя. Ако мога на някой от вас да помогна като информация, бих била доволна. Но съм изключително, изключително, изключително потресена от това какво се случи, когато се обадихме на телефон 112, което беше първата ни реакция. Вече беше някъде към 12 часа. И оттам ни обясниха, че в момента те не могат да се свържат с телефона на бърза помощ. И като им казах, че става въпрос все пак за бебе, и те казаха: госпожо, какво искате сега? Добре, отново ще опитаме. Ами съжалявам, отново не можем да се свържим с телефона на спешна помощ. Което за да не бъда груба, няма да коментирам повече. Оттам решихме ние вече да подходим към някоя болница, тъй като с нея в първия месец заради острия ринит лежахме в Токуда. Обадих се по телефона в Токуда, за да попитам дали там има денонощен прием, дали въобще е в студа през нощта да я обличам и да тръгваме натам. Дежурната лекарка там първо ми се скара, че консултации по телефона не се дават. И след като я обясних, че просто искам да разбера дали има смисъл да тръгнем натам, тя започна да ме разпитва за дете ли става въпрос, за бебе ли, момченце ли, момиченце ли, какво се случва, колко повръща, как повръща. Тоест, както не можеше да дава консултации по телефона, тя така с нея едва ли не диагноза по телефона. И след това ми каза, че ами тя при нас ще трябва да е в самостоятелна стая и това струва 85 лева на вечер, така че първо си преценете дали дали има смисъл да тръгнете към нас. Думи нямам да ви опиша как се почувствах, когато имаш повръщащо бебе през нощта и чуеш такова нещо по телефон. Да, наистина тази информация може би в някакъв момент, когато бяхме отишли там и се разбере, че трябва да постъпим, можеше да е важна като информация. Но да се тръгне с този толкова грозен и се носи на пазара подход, за мен беше потресаващо. Такъв висок професионализъм в кавички просто не очаквах да срещна в дежурен лекар в детско отделение, в болница, която се има за, нали, една от добрите болници. Може би, не знам, проблема с тази реакция в мен, може би аз тогава бях твърде емоционална от притеснението си, може би имам някакъв комплекс, дали имам достатъчно пари или нямам достатъчно пари, нямам представа, може би в мен да е вината, но това отношение ме втрещи, как първо нещата се преценяват, когато става въпрос за едно бебе. Както и те, може би още просто твърде много ме държи. Така или иначе, решихме да се отправим към инфекциозна болница. Тук на портала веднага човека реши, че тъй като сме с бебенце, тъй като е през нощта и е много студено, пусна ни направо вътре до приемното отделение да влезем с колата. Докато стигнем до приемното отделение, той се беше обадил. Там вече ни отваряха вратите и ни чакаха, за да ни приемат. Веднага обърнаха внимание на бебето.
Прегледаха и казаха, да, нали, трябва да останете тук да ви приемем, много е малка. В момента с това повръщане вече обезводняването е започнало. И всъщност така останахме тук. Първата нощ беше наистина кошмарна, т.е. нощта, в която постъпихме, защото тя не спираше да повръща. Сложиха и система, за да се помогне да не се дообезводни, тъй като системата се вливаше в ръчичката през абокатче. Като малко бебе трябваше ръчичката пък отделно да бъде привързана към легълцето, за да не се в съня си бебето да не се стресне нещо, да размаха ръчичката и да размести абоката, или системата всъщност да бъде по-нависоко, отколкото, т.е. да не се върне кръв обратно в системата. Но тъй като тя не спираше и да повръща, това беше изключително тежко, защото когато започнат напъните за повръщане, аз гледах веднага да дигнам бебето, което трябваше или да стане само на едната страна, или пък бързо да първо да я развържа ръчичката от легълцето, за да мога да я обърна. Общо взето беше някакъв кошмар тази нощ. Не коментирам въобще, че и 5 минути не съм спала, защото много ме беше страх, нали, повръщащо бебе, което спи и е в такова едно състояние отпаднало, какво би могло да се случи, ако започне да повръща и не го вдигна веднага, за да може повърнатото, нали, да излезе. Така че една нощ без пане едва ли е ново за всички майки. И така изкарахме до сутринта. Сутринта системата вече си каза своето и си личеше, че бебето вече е малко по-добре, спря да повръща. Взеха и кръвни изследвания сутринта. И през деня всъщност започна проблема с вдигането на температура. Това всъщност беше вече основния проблем в този през деня, както и след това на втората вечер. Бебето вдигаше температура и трябва да се прецени, защото е по-добре да не му се дава лекарство, защото по този начин помагаме на организма да си се справи сам и да минат нещата по-бързо. Но когато пък температурата вече мине над 38-38,5 и бебето стане много нервно, пък имаше моменти, в които лекарите преценяваха и ни даваха лекарство за сваляне на температурата. И така, стана ясно вече с излизането на кръвните резултати, че става въпрос за ротавирус. И на нея не сме и били съответно ваксината Ротарикс. И всъщност от тук нататък, на следващата вечер, тя спа от 12 до 6, което за мен беше много голямо облекчение, защото реших, че щом все пак започна да има такъв дълъг сън, нещата вървят на оправяне. Последно дигна температура вчера на 10 преди обяд и от тогава до сега вече сме почти обяд на 11, повече не е вдигала температура. Повръщанията спряха още на сутринта, след като ни приеха през нощта. А сега се следят и изхожданията и се надявам, така споменаха и на визитация, ако продължаваме в същия дух нещата, да няма някакви неприятни изненади, а утре да могат да ни изпишат и да си отидем вкъщи. Ако се появи на дежурство лекаря, който ни прие и най-много ни обърна внимание, все пак той и завеждаш детското отделение тук, доцент доктор Мангъров, се надявам да го помоля за няколко думи, тъй като ще е най-може би ценно от извора директно той да каже няколко думи за ротавируса и за плюсовете и за минусите на приемането, на поставянето на Ротарикс. Така че
се надявам да може да ви го покажа и него. Дано, докато ни изпишат, се появи още веднъж, има още веднъж негово дежурство. Дано все пак и утре да ни изпишат. Това е за сега от нас. Надявам се, че следващия път ще сме с по-хубави новини. Чао, дечко!